Hi everybody, this is Maneskin, you're listening to Hey Bebe Parla, Агенто Кокофу Парла. Здравейте приятели, аз съм Маки и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа дрехите, които ще нося тази есен и като цяло трендовете на тази годишната есен. Есен 2021. Не се водя по принцип по трендовете, просто купувам дрехите, които ми харесват. Но в случая двете неща съвпаднаха, затова сега ще ви покажа нещата, които ще нося, ще ги премеря върху себе си и ще се опитам да съставя цели аутфити от дрехите, които съм си набавила. А преди да започнем, можете да последвате моят Instagram и моят TikTok също така. Също така можете да последвате и мърча. Ще ви оставя всички линкове в описанието долу. Първото, което искам да кажа, че повечето дрехи, които аз си купувам и като цяло дрехите, които нося, са от Бершка. Просто може би този магазин е най-много към моя стил и аз най-много не го харесвам. Купувам си най-много дрехи там, затова много от вас са ме питали в Инстаграм, какви дрехи купувам, откъде ги купувам. Ето сега ви споделям, че аз пазарувам единствено в Бершка. Много рядко се случва да си харесам нещо в другите магазини, като Zara, H&M и така нататък. Затова, ако имате... Ако нещо ви е харесало в моят Инстаграм или нещо ви е харесало тук, то проверете първо сайта на Бершка и ако няма там, така можете да ме питате. Сега нека да започваме. Първото нещо, което ще ви покажа е това яке, с което съм в момента. Това е бомбър джакет. В момента те са много нашумяли и бяха нашумяли през 2016 година. И аз тогава имах няколко. Бях доста популярни и след това леко отново не... излезнаха от мода, но сега отново се завръщат, но единственото, което е новото, че те се завръщат, но по-модерното при тях е да имат огромни пачове, бродери и всякакви нашивки и други неща. Това е по-различното от модата през 2016, която беше. Моето яке е от Бершка, размер S, и го нямаше в физическите магазини, затова го поръчахме онлайн. На гърба има нашито Bad Idea, а тук има една огромна буква B, която явно supposed to be for Бершка, I don't know. И нещата, които ми харесват в това яке е, че е доста топло и също така е кафяво, както ви казах в предишното видео. Ако някой не го е гледал, можете да го гледате, че аз обожавам кафяви неща напоследък и това беше една от причините, поради която си го взех, пък и да не изпадаме от модата и в същото време и леко ретро заради кожените ръкави, които бяха популярни през 90-те, така че мисля, че това яки доста отговаря на моят гардероб. Щом сме започнали с аутфита, който е върху мен, ще ви покажа и ето тези герданчета, които отново са от Бершка, те бяха сет и в момента е много по-популярно да носите синджири, такива големи, отколкото някакви финни малки герданчета. В момента това е по-популярно, особено с тези бомбър джакетс, просто топ оф да топ на тренда. Леко се отклоних от темата, започнах да говоря за аксесуарите и ако ви е интересно да поговоря повече за тях, напишете ми долу в коментарите и може да направя и такова видео, в което ще ви разкажа за тренд аксесуарите, аксесуарите за коса, прически, грим и така нататък. Всичко свързано към допълнението към нашите аутфити. Ще започнем с ето този блейзър, който по чудо не е от Бершка, а е от магазин New Yorker. Той изглежда ето така, чисто черен блейзър, който единственото различно нещо в него е, че е скъсен и на мен лично това много ми хареса, тъй като аз отдавна исках нещо подобно. Той е в размер 40, нарочно си го взех по-голям, за да седи малко по-оверсайз в раменете. Лично аз много харесвам такива неща, които са по-баги, по-оверсайз, само с едно копче се закопчава. Ръкава е стандартен и буквално това е любимото ми сако, което носа в продължение вече на около 2 седмици, без да го свалям буквално. А този блейзър ще го съчетавам с едно
мое любимо нещо в Бершка, а именно ето тези панталони, черни панталони с висока талия и с широк крачол. Ето така изглеждат. Те нямат джобове, имат само зад един декоративен, но този панталон ми е любим. Имам го в още два цвята. Единият цвят е бял и си го купих някъде през април месец за рождения си ден. И от тогава се влюбих в тези панталони. Дълги време ги нямаше в Бершка или поне аз не ги бях видяла, но сега тази есен се появиха адски много нови модели. И аз веднага си купих два панталона. Единият беше черен, защото се нуждаех от класически панталон, с който да ходя на училище. И затова взех този в размер 36. И също така същият взех в ето това прекрасно изумрудено зелено, което се съчетава уникално с бяло, с нюд color, с нюд и като цяло с много-много от неща от моя гардероб. Адски много ми харесва този панталон като кройка. Буквално тези може би са ми любимите панталони, които съм си купувала в Бершка. Не се похабяват, много са качествени и наистина много ги харесвам. Отново този е в размер 36 и просто ги взех и двата, когато видях, че са пуснали нови цветове. Също така много бих искала да си взема и кафяв, защото имаха, но аз не успях да намеря размер. Ще потърся и в другите бершки, ако не, ще си поръчам в сайта, но наистина можете да ги разгледате, има адски много цветове. Щом сме започнали с долнищата, ще ви покажа и последното долнище за днес, а именно ето тази ретро пола, оранжева пола с розово, бяло и черно. Тя е доста къса, има три копчета, но те са декоративни и се закопчава отстрани с цип. Полетнала пола е, но наистина много ми харесва как седи с такива големи боти. Отгоре ми харесва как седи и с топ, потник и също така и с риза, може да се носи и по много начини. И отново с късия черен блейзър седи уникално, наистина много ми харесва. Доста school vibe ми дава тази пола. По принцип не обичам да ходя много с поли на училище, но тази е доста удобна и вече съм я слагала няколко пъти. Отново Бершка и този път тя е в размер XS. Взех я в XS заради талията, тъй като моята талия е доста, доста малка и еската ми падаше, затова реших да си взема XS. Продължаваме с ето тази блуза, която я взех като комплект с зеления изумруден панталон, за да си направя цял аутфит. Тя е с такива размити като течности, не знам как да ги нарека, и е страхотни цветове с зелено, кафяво, розово, пастелно, лилаво, общо взето уникална блуза, има дори малко бордо, това е едно от любимите ми неща в дрехите, цвят за дреха, бордо просто обожавам. И най-готиното е, че на гърба тя се завръзва и е малко по-изрязана, елегантна може да се носи, може да се носи като спортна блуза, много ми харесва и я взех в размер S, отново Бершка. Продължаваме с следващата блуза, която я поръчах от сайта на H&M. Просто ми трябваше за едни снимки, ми трябваше кафява блуза с дълъг ръкав и се натъкнах на тази и се оказа доста добро попадение. А именно ето това поло от H&M в размер S. Интересното на това поло е, че краят му е направен в вълнообразна линия и тя доста добре оформя гърдите отдолу, която се носи при нас с панталон висока талия, изглежда много добре. И също така на ръкавите има дупки за пръстчета, което на мен лично много ми харесва, аз много обичам така, особено през есента и зимата, когато отгоре слагам някакви връхни дрехи, защото иначе ръкава ми се дига нагоре и много се дразни, че трябва да го вадя постоянно. И затова тази блуза много ми хареса. Мисля, че е трикотажна, отвътре малко понякога буде. Не знам на какво се дължи това, но материята не е една от най-приятните и най-хубавите, но като цяло блузата е доста ефектна, съчетава се и с дънки, и с панталоните, които ви показах преди малко.
и като цяло доста добър вариант за топлата есен, която имаме всъщност ние в България. Отново ще ви покажа един кафяв топ, който отново е от Берешка в размер S. Той стана доста популярен поради интересната му форма. Доста хора видях с този топ и реших и аз да си го взема, защото ми трябваше кафяв топ и наистина и на мен ми хареса тази форма. Ето така изглежда. От едната страна е направен като дупка. Съчетава се много добре с панталона, с черния панталон, просто обожавам как седи с него и много ми харесва и това. Продължаваме с една черна рокля по тялото с поло, която си взех от Zara в размер S. И я взех заради едни боти, които имам, едни бели боти. Тя е трикотажна, разтяга се, дълга е и е подходяща и за палта, и за якета, и като цяло да се носи и просто така. Може да се носи като елегантна, може да се носи и по по-спортен начин, което много ми харесва в нея. Сега ще продължим с един доста голям тренд в момента, а именно ето тези шушлекови елечета, които са буквално из целият Instagram, из целият TikTok и като цяло хората много започнаха да ги носят. Популярни са в ето такъв кремов цвят, кафяв и черен. Разбира се, има и много други, но тези трите се открояват от всички останали. Моят е отново от New Yorker и е в размер S. Никъде другаде не успях да си открия моя размер, затова отидах до New Yorker и си намерих тази прекрасна грейка, която се съчетава с доста дънки, като цяло и санцузи, и лично на мен наистина ми е доста удобно. Аз от малка си нося такива грейки и много ми харесва. И последното нещо е ето такъв елек, който никога не е изпадал от мода. Той е плетен от H&M в размер S и аз си го представям с бяла риза отдолу, с високи бутуши и с сако. Естествено ще замръзна, ако го нося това след октомври месец, но за сега мога да се възползвам от времето и да го нося по малко по-елегантен начин. Това бяха моите дрехи, които ще нося през есента или по-скоро моите нови придобивки за есента. Надявам се това видео да ви е било интересно и да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми, тиктокът ми и да разгледате сайта на мърча, който ще ви оставя долу в линка в описанието. Ще ви оставя в описанието линк, за да можете да разгледате сайта и ще се видим другия път. Чао!